уважаеми зрители на ТВ7 и добре дошли на стадион Христо Ботев в Пловдив за началото на голямото дерби от 17-тия кръг на Ню 7 футболно първенство между Ботев и Левски. Невероятна атмосфера по трибуните, 20 000 зрители са на крака. Този стадион не е посрещал матч между Ботев и Левски от 4 години насам. От цели 16 години пък жълто-черните нямат победа на сините, така че феновете на отбора домакин се надяват тази негативна тенденция да бъде нарушена. Главен съдия на матча Станислав Тодоров, нека му пожелаем успех. Двата тима вече строени. Добър ден и от мен Мартин Томанов. Набързо, преди да се излъчат няколко церемонии преди началото на този двубой, стартовите състави на Ботев, Пловдив и Левски. За домакините от Ботев Адам Стаховяк с номер 1 на вратата, 4-ма в защита, 11-ти Йордан Христов, 83 Сивар Спрокел, номер 5 Бобан Гранчаров и с номер 26 Артур Енрике. Двама дефанзивни полузащитници, Томаш Ширшак, 16-ти, 71-ти Борис Галчев, пред тях с номер 7 Мариан Огнянов, Тодор Неделев, Иван Цветов и Иван Дервиера. В този момент изпълнителният директор на Ню 7, Супер 7 и ТВ 7 Николай Бареков награждава Пазил де Карвальо, който беше избран в класацията на новия ни сайт, група Ню 7 БГ, за гол на кръга. Първото попадение, което нападателя реализира във вратата на Черноморец. За успеха с сините, те спечелиха с 2-0. Второто попадение също беше дело на де Карвальо. Ето и 11-те на Илиян Илиев. На вратата с номер 23 е Пламен Илиев. В защита, в дясно ще действа с номер 2 Дъсли Мюлер, в центъра на отбраната 55 Йордан Милеев и 13 Димитър Везелов. В ляво с 28 Ноно Пинто. Двойка опорни полузащитници с номер 4 капитана Станислав Ангелов и 8 Роман Прохаска. По двата фланга Кристовал Рамос и Гари Родригес. Владимир Гаджев с номер 45 ще играе малко зад централния нападател Пазил де Карвальо. Подобни схеми на игра 4-2-3-1 и за Станимир Стоилов начало на Ботев и за Илиян Илиев начало на Левски. Това пък е чаровната синоптичка на ТВ7 Кристина Драганова, която ще хвърли жребия, традиция, която въведохме от началото на втория полусезон в Ню 7 футболно първенство. Бавер Ефер Станислав Тодоров още веднъж. Човекът, на когото от Българския футболен съюз поверяват най-важните матчове от началото на сезона. Трябва да отбележим, че Станислав Тодоров се справи безупречно в двобой от предишния кръг между съставите на ЦСКА и Литекс. 2500 са сините привърженици, пропътували разстоянието от София, за да подкрепят любимците си. Привържениците на Ботев създават невероятна атмосфера. Знаете добре това въобще. Всички предпоставки за един качествен матч са на лице. Нека си го пожелаем. Поглед към официалната ложа. Футболистите на двата отбора трябва да разменят половините си. Един от основните въпроси в навечерието на този двобой беше, ще има ли сантименти от страна на Станимир Стоилов. Знаете, Стоилов постигна най-големите успехи като треньор до сега в кариерата си. Именно начало на Левски класира отбора на четвърт финал в турнира за купата на УЕФА. Класира го и в Шампионската лига. Самият той обаче каза на пресконференцията преди началото на този двобой, че сантименти няма да има и ще се зарадва искрено, ако Ботев спечели този двобой. Ще направи всичко възможно Стоилов, неговия тим да победи. Той няма да може да използва контузаните Марлон Перейра и Веселин Минев, титулярните му крайни защитници. И точно оттам, навярно, футболистите на Илиян Илиев ще се опитват да пробиват. Бекове за Ботев Пловдив са Артур Енрике и Йордан Христов. Тодор Неделев изтеглен на десния фланг, за да може Вандер да атакува отляво, а Мариан Огнянов ще играе малко зад Иван Цветков, който също в един период от кариерата си игра за Левски и то на високо ниво. Мариан Огнянов пък, знаете добре, юноша на сините въобще. Много интересни сблъсъци. Начало на срещата. Гостите владеят. Много важен двобой. Стана убеждава да не се правят промени. Разиграват в защита сините. Много важна ще е битката в средата на терена, където Станислав Ангелов и Прохаска трябва да се противопоставят на Иршак и Галчев. Опит за подаване зад гърба на защитата. Високо вдигнат флаг. Има засада. Иван Цветков се е оказал зад защитата. Гледаме повторението. Да, има право. Тъч рефера от близката страна на екраните ви. Иво Колев.
Пасът беше на Тодор Неделев, който е в ляво, Неделев в дясно. Явно ще види как ще се справят двамата Станимир Стоилов. Не е напуснала топката, очертанията на терена. Добра техника демонстрира Гари Родригес. Ще следим с интерес този футболист. Ново попълнение в редиците на Левски. От това повторение се вижда, че топката не беше преминала с целия си обем на страничната линия. След това остро влизане на Йордан Христов в краката на крилото на Левски. И веднага главният съдия отсъжда нарушение. Опасно посегна Йордан Христов. Това грешка на Пламен Илиев. Дали ще се възползват домакините? Тодор Неделев напредва и пада около дъгата на наказателното поле. Това е нарушение. Всичко тръгна от неточното отиграване на Пламен Илиев, който не вкара както трябва топката в игра. Има защо Илян Илиев да се ядосва. Беше набрал скорост Тодор Неделев. Нуно Пинто посегна. Опита се да играе за топката, но вместо това фаулира играча на Ботев. Сякаш наистина търсеше фаула Тодор Неделев. Усещаше, че между четирима може да си спечели нарушение, което е факт в тази минута. За топката именно Неделев. Усилен е с левия крак. Два гола срещу Локомотив Пловдив. Изобщо футболист, който приковава вниманието. Станислав Тодоров изтегля стената на необходимото разстояние. Неделев е готов за изпълнението. Засилва се осмицата на Ботев. Удар право в стената. Нищо сериозно за Пламен Илиев. Само тъч за Ботев. Не беше посрещнат много дружелюбно тук на стадиона до колежа. Христовал Рамос. Станислав Ангелов добре с едно докосване. Вижда включилия се да се ми удари изстрел над вратата на Адам Стаховяк. Много опасни са включванията на Дъсли Милдер по фланга. Той умее да уплътнява цялата дясна зона. Добре се покриват с Христовал Рамос, когато точно там е силата му. Декарвалио търси позиция. Поема топката с гръб към вратата. Тъмнокожия футболист връща след това назад към Дъсли Милдер. Отказва се от центрирането от Дъсли Милдер. Все пак добре се избъква. Центриране и изстрел с глава неточен. Бован Гранчаров изпусна своя човек. Включване на Роман Прохаска. Новия пробив на Дъсли Милдер, доброто центриране. Трудна беше позицията в интерес на истината за Роман Прохаска. От място трябваше да обърне топката. В далечния гъл не можа да го направя и Бобан Гранчаров беше застанал плътно до него. Голямо е наистина съперничеството между феновете на Ботев и на Левски. Сега обаче е възможно за Вандер Виера, след като не особено добре върна Йордан Милиев към своя вратар Пламен Илиев. Опитва се да надъха още повече привържениците на канарчетата Вандер Виера. Не беше много убедителен на Йордан Милиев, следваше ситуацията и Пламен Илиев. Споменах за съперничеството между Ботев и Левски. Вярно си спомняте за онези големи сблъсъци с... Правилно върна. Много гаджев се опита да гардира топката. Иска нарушение, Станимир Стоилов. Още има. Това е на положението. Лян Илиев също е прав край тъч. Вандер е надскочен. След това обаче опасността не е преминала. Удар на пречната града на Пламен Илиев минава топката. Вандер Виера, както вече ви споменахме, има много силен ляв крак. Оставиха му пространство на защитниците на Левски и той веднага се възползва. Не можа обаче да намери очертанията на вратата. Интересен футболист е Вандер Виера, притежава много взривен старт. Он Прохаска, той продължава да владее, отнемо Мариан Огнянов, Тодор Неделев. Чудесен поглед за Вандер Виера, това е опасно вече в наказателното поле. Изстрел на Виера и спасяване на Пламен Илиев. Ето и първият сериозен шанс за Ботев от началото на матча. Прекрасен поглед върху играта демонстрира Тодор Неделев. Ето как с едно докосване намери на чиста позиция. Е Борис Галчев. А, много коректно е отсъждането на реферите. Нямаше засада тук. Чудесно наистина изглеждащо подаване и малко встрани дойде топката за Вандер Виера. Успя да покрие ъгъла си Пламен Илиев. Стъм Владимир Гаджев. Отново Дъсли Мюдер иска топката. Получава я. Базил Декарвалио. Мюдер има възможност да шутира. Повален е.
малко пред границата на наказателното поле. Борис Галчев се ядосва. Галчев не от футболистите, които се свенят да правят шпагати. Опита се да играе за топката, но закачи Дъсли Милдър. Ето го момента. Още не можа да играе с топката Борис Галчев и препъна Дъсли Милдър. Коректно решение на арбитъра. И добра възможност за състава на Левски. Близо 20 минути от началото на матча. Все още 0-0. Адам Стаковяк отказва на своите съотборници къде точно трябва да застанат на стената. По време на подготвителния лагер в Кипър Владимир Гаджев отбеляза два изключително красиви гола от пряк свободен удар. Сега обаче остава на Нуно Пинто. Наистина по-удобно е за футболист с ляв крак да стрелва вратата на Адам Стаховяк. Минутата е 20-та. Все пак Гаджев е за топката. Нещо чудно и той да изпълни. През стената Станислав Тодоров, който се опитва да стои близо до събитията. Нуно Пинто и по примера на Тодор Наделев от преди минути отново в стената. Остана да лежи футболиста Ботев. Бобан Гранчаров, а този знак е красноречив. Най-вероятно иска смяна. Македонския национал. Точно това подсказват жестовете му. Получи много тежък удар в главата Бобан Гранчаров. Ето го този момент. Йордан Христов изчисти топката навътре към терена. Изключително неправилно. И Роман Прохаска от движение шутира по посока вратата на Адам Стаховяк. Вижте къде профуча топката на сантиметри от лявата града. Двамата централни бранители на Левски, Йордан Милиев и Димитър Везелов, играят близко един до друг. Добро нападение за сините. Владимир Гаджев към Гари Родригес. Той центрира успоредно на гол линията, но Адам Стаховяк лужира за да улови. Добре развиха това нападение сините, без да гледа Владимир Гаджев наляво за Гари Родригес. Ще концентрира обаче, но успя да достигна до Базил де Карвалю, който забележете къде беше. Беше взел предимство пред Бобан Гранчаров и ако беше минал паса. Много интересна хореография от феновете на Ботев. Едва ли сме очаквали нещо различно. Една от най-темпераментните агитации. Още повече, че сега жълто-черните играят добре и техните привърженици имат поводи за радост. Това пък са феновете на Левски. Те също никога не изоставят своя любим отбор. Хубаво е да виждаме. Тук го наблюдаваме и днес. Точно през неговата зона се опитват да атакуват гостите чрез Гари Родригес. Той тръгва да играе един на един срещу Йордан Христов. Връща малко по-назад към Гаджев, който отправи фалцов удар право в ръцете на Стаховяк. Овладяха средата на терена халфовете на Левски в последните минути и доста по-активно започнаха да действат. По поле на гостите ще последва центриране точно така към далечната града. Изстрел с глава и топката минава в страни от вратата. Ето го най-чистото положение за състава на Станимир Стоилов. Отличен шанс се откри пред Бобан Гранчаров, който беше оставен съвсем сам. Сега точно това уточняват футболистите на Левски. Станислав Ангелов се опитва да обясни на Базил де Карвалю къде е трябвало да застане. Още веднъж как изкочи от дълбочина Бобан Гранчаров и малко не му достигна да отбележи. Нямаше засада. Прав да се сърди Станислав Ангелов. Той беше принуден да помрачи. Ето това вече е неприятно. Сега е сигнал на ракета. Да видим обаче какво се случва в наказателното поле. Това не трябва да се случва по трибуните. Се надяваме, че полицията ще владее ситуацията, защото до този момент се получава истински празник на стадион Христо Ботев. Споменахме за враждата между феновете на Ботев и Левски, но трябва да се помисли за това. Ми неща да не се случат по българските стадиони. Насочваме вниманието си отново към терена. Удар с глава и 1-0 за Ботев. Бобан Гранчаров, опит номер 2, 28 минута, този път успешен. Македонецът носи предина на домакините. Не си взеха пулка футболистите на Левски от случилото се само преди няколко минути, когато отново Бобан Гранчаров беше оставен непокрит. При втория си опит македонският централен защитник не греши и така Ботев повежда на Левски с 1-0. Матчът ще се отвори от тук нататък, бъдете сигурни. Бобан Гранчаров в прегръдките на своите съотборници. Радва се македонеца. О, груба грешка в защитата на Левски. Ще видим повторението. Пламен Илиев вдига безпомощен ръце. А феновете на Ботев ликуват. Техните любимци вече водят в резултата. Статично положение. Центрирането от тъговия удар.
Ето как съвсем сам беше оставен Бобан Гранчаров. Насочи топката в десния ъгъл на Пламен Илиев. А наистина напрежението по трибуните ескалира. Много грозни сцени, докато наблюдаваме повторението на гола. Дело на Бобан Гранчаров. Играта временно ще бъде прекъсната, защото улица Бъдени отвори още повече тази среща. Грубо нарушение. И жълт картон в ръцете на Станислав Тодоров. Той ще бъде за бразилски краен бранител Артур Енрике. Много грубичко влезе в тялото на Кристовал Рамос. Опасно посегна с бутоните напред. Хвана се за главата Кристовал Рамос. Станислав Тодоров веднага го санкционира. Владее. Лошо подаване към Борис Галчев, който влиза твърдо на ръба на позволеното. Все пак нарушение. Игра с топката Галчев, но заради самото посягане. Такива са инструкциите, които получават реферите да отсъждат нарушение. О, вижте, тук дори не игра с топката, с бутоните напред. Може би трябваше да последва и жълт картон. Абсолютно това беше нарушение за жълт картон. Дервиера, който за разлика от друг път играе добре и в защита. Опитва се да помага на сънародника си Енрике. Ново нарушение, то е на футболиста с номер 16 Иршак и този път жълт картон в ръцете на Станислав Тодоров. Много правилно задържа Гари Родригес за фланелката и отново. Спряван от своя партньор Сиверт Прокел. Няма много шансове за централния нападател на сините. Борис Галчев, опит за подаване на десния фланг. Има сигнал, но Пинто показва, че е бил ударен, но това няма да го спаси. И той получава жълт картон. Продължава португалеца да се разправя с Станислав Тодоров. Няма смисъл да превеждам по устните му какво казва на рефера той. Да го санкционира. Тодор Неделев. Дръпнат за панелката. Но Пинто изпуска нервите си. Трябва да е по-внимателен, защото тук той спокойно можеше да поеме пътя към съблекалните. Точно това иска на Ботев. Позагуби се в последните минути Кристовал Рамос. По-активен от него е Гари Родригес. Може би трябваше да пусне авантаж Станислав Тодоров. Той показва жълт картон на Станислав Ангелов. Стана на Левски. Също с официално предупреждение заради ето това влизане в краката на Вандер. Е Кристовал Рамос. Спорен пас на Рамос към Прохаска и добра възможност за контра на Ботев. Има нарушение. Най-вероятно ще видим поредния жълт картон. Той е за Дъсли Мюлер. Пърка веднага в джобчето си Станислав Тодоров и санкционира десния бек на Левски. Поредното официално предупреждение. Нямаше какво да направи. Дъсли Мюлдер беше закъснял. Гиршак беше в добра позиция. Де Карвалио с едно докосване към Гари Родригес. Смениха позициите си Гари Родригес и Базил Де Карвалио. Препречване срещу 22-годишния холандец. И отново бърка за официално предупреждение Станислав Тодоров. Бобан Гранчаров показва, че това му е първото нарушение. Никакъв толеранс обаче към македонеца не показва Станислав Тодоров. Абсолютен фаул на Гранчаров. С тези жълти картони Станислав, след което продължи да се разправя с рефера Станислав Тодоров. Подобни реплики към съдията са напълно ненужни и безполезни. Три минути е добавеното време на първата част. Дъсли Мюлдер. Станислав Ангелов и отново Мюлдер. Много добре се прегрупират в защита футболистите на Ботев. Нещо, за което стана дума и в началото на срещата. Плътно един до друг отделните футболисти в жълто-черни екипи. Томаш Иршак и Борис Галчев в средата на терена се опитват да неутрализират халфовете в синьо и по този начин да освобождават празни пространства за Мариан Огнянов. Същото в тима на Левски правят Станислав Ангелов и Роман Прохаска.
за да може Владимир Гаджев да е малко по-освободен от дефанзивни функции. Дълго подаване напред. Нуно Пинто, пресиран от Тодор Неделев. Ето го Гаджев. Търси Базил де Карвалио, който изпреварва Сивърт Спрокел. Беше на път чисто да му отнеме топката. Централният защитник подвизавал се и в отбора на ЦСКА. Дъсли Мюлдер към Кристовал Рамос. Захожда по фланга Дъсли Мюлдер. Рамос задържа. Намери начин да центрира. Робан Прохаска дебнеше за грешка на Бобан Гранчаров. До такава не се стигна. Не можаха обаче да овладеят топката домакините. И Левски отново ще атакува чрез Кристовал Рамос. Но Пинто е съвсем самичък на левия фланг. Димитър Везелов влиза на дрибъл в половината на Ботев. Прекалено лесно обаче загуби и предпоставки за контра в края на повремето за състава на Ботев. Тодор Неделев влиза в наказателното поле. Неделев позабави се, гласи топката на левия си крак. Точно това се оказа решаващо в ситуацията. Ако беше със силен десен крак, Тодор Неделев щеше да спечели още няколко метра и да отправи веднага удар към вратата на Пламен Илиев. Позабави се и беше затворен от Нуно Пинто. Пред погледа и на Николай Бареков, който